Здравейте на всички, казвам се Илян Милославски. Вие гледате предаването, което не хапе. В канал Франса Интернационал в момента се намираме и в момента ще ви покажем нещо, което е неочаквано. Никой друг зрител не го е гледал. Така, започваме. В момента ще поканя един бивш президент на Република България, а той се казва самия Петю Стоянов. Пепи, come here, my friends. Hello, здравей. Здравейте, българи, здравейте пред Република България, здравей, господин Милославски. Заси, брата, нищо не казваш, как се чувстваш днес? Добре се чувствам и пред вас, мили българи, пред всичките наши зрители, които ме гледат. Много поздрави на господин Бойко Борисов и на цялата българска нация, която е с нас. Така, може ли да ми кажете в момента защо Васко, или т.е. Азиско в момента има ляв бъбрек на десния синдром и защо толкова му е лошо, когато излиза на сцена да пее? Ами явно сигурно има бъбречна криза, защото нещо не е добре от към кръста. Добре, стига с тези джунджурийки, бихте ли ми казали колко прави 2 по 2? 2 по 2 прави 4. 6 по 6? 36. 7 по 7? Не мога да сметна. Значи сте малумен, господин Стоянов. Ако обичате, разкарайте се. И така, дами и господа, това беше господин Метър Стоянов или Пепи, както му викат. Така, поканили сме и господин Жорж Ганчев. Жоре, здравей. Здравейте, здравейте на всички българи, на всички красиви, хубави и целувки на най-сладките момиченца. Обичам ви. И така, както се вика, има една поговорка, а поговорката въжи, има една много смислена дума. И това е: не ме гледай умно, българино. Благодаря. Така, това беше и господин Жорж Ганчев. Господин Костов, да кажете нещо за 2012, 21 декември, света ще загива ли, сезона на майите ли свършва? Значи първо искам да кажа, че в момента не ми е добре, имам разстройство. Извинявам се. Така, това беше господин Иван Костов, в момента има разстройство горкия, Бог да го прости, опа да е жив и здрав. Така, и благодаря ви, че бяхте с нас. Очаквайте ни разбъркани нули 812 300 566 200 800 699. Ако не, пуснете си Гърбус и простота, гледайте го. Това е сериала, който никой не го изпуска. Благодаря ви. Чао!